Телевизия България On Air ви среща с мамчета. Ако не бяха толкова истински, Аня, Юлия и Вика щяха да са манекенки. Но уви, всяка си има дефекти. Запознай се с мамчета. 30 минути смях, жени и пелени. Мамчета. Всеки делник от 24 август. 20 часа. Само по България On Air.